Всички ние знаем за огромното количество реклами на дрехи, обувки, аксесуари, които ни заливат ежедневно и в крайна сметка ние не знаем какво да изберем, за да изглеждаме добре. В това видео ще ти покажа 6 много лесни стъпки как да изглеждаш добре и то без значение от дрехите, които носиш. Да започваме! Вземи душ. След дълъг работен ден, след тренировка или тежка физическа работа, особено през лятото, тялото ни е мръсно и потно. Вземането на душ освежава външния ти вид, отмива мръсотията и неприятните миризми и освен това подобрява настроението ти. Използвай дезодорант против изпотяване. Не е задължително да използваш парфюм, особено през летните горещи дни, когато от силната миризма на парфюм може да те заболи глава. Но винаги използвай дезодорант против изпотяване. Повярвай, дори да си близнак на Брад Пит, миризмата на пот ще отблъсне всички хора около теб. Чисти дрехи. Преди да се срещнеш с други хора, увери се, че дрехите ти са чисти. Мръсните петна по дрехите ти ще те направят да изглеждаш глупаво. Чисти обувки. Огледай добре и обувките си, особено ако обичаш да носиш бели или светли кецове и мартонки. Може да си мислиш, че никой няма да забележи, но това е първото нещо, което другите хора виждат, когато те срещнат. И да, колкото по-мръсни са дрехите и обувките ти, толкова по-малко ще уважават теб и мнението ти. Без значение дали става въпрос за приятели, колеги или непознати на улицата. Глади дрехите си. Гладенето на дрехите ще ти отнеме около 5 минути, но ще промени значително начина, по който изглеждаш. След гладене дрехите придобиват по-добра форма и прилягат по-добре на тялото ти. Цветът изглежда по-хубав и дрехите изглеждат по-нови и красиви. Усмихвай се. Усмивката може да промени много външния ти вид. Хората, които се усмихват, винаги привличат вниманието. Те са по-атрактивни и винаги са по-желаната компания. Ако това видео ти е харесало, моля натисни палец нагоре и сподели, за да го видят повече хора. Чао и до следващия път!